И какво става, хора? Аз съм Алкоки 69 и както бях обещал по-рано с клипа за новата Survival поредица, ето, ще правя всичко пред вас, няма правя нищо извън клип. Така, сега ще заредим. Както казах, на 1.9 или на 1.10 ще да бъде. Реших на 1.10, защото има хубави по-хубави купчета. Изкефме просто бон, нали, бон купчето. Лава купчето там, не знам как се казва. Да, ето Minecraft 1.10. Скоро може да видите клип с OBS на Egg Wars, нали, соло, ще играя сам. Така. Можем. Идем. Добре. За тези от вас, които питат, добре, как казваше името, да, името. Ето стария Survival, дето качих около 3 клипа. Новия ще се казва Survival, нов Survival или не, New YouTube Survival, ето, YouTube Survival, Survival, читовите, ето виждате читовите, няма да ги пускам. Сида ще бъде дефалт, каквото се падне, Random Seed, и да създадем новият Survival. Моля се на хубаво място, където поне да има 3 овце, или поне да има 2, за да им направя една ферма, в която да ги развъдя. Ще има тъдън. Така. Добре. Та вие, ако искате, може да пишете някакви предизвикателства, примерно долу коментарите. Примерно един клип в играта да нямам нищо. В играта, в Minecraft да нямам нищо. Да не убивам зомбита. Всичко... О, шет! Що за спаун е това? Добре, чувам кокошки. Само да пусна едно нещо, защото има ехо. Спалнах се близо до тикви, което е идеално. Спалнах до тикви. Има кокошки. Добре. Има дървета. Така. Да вземем това. Да, ето както виждате, новия 1.10 Survival. Сега събирам дърво. И да обясня какво имам на предвид, че няма да снимам... Няма да играя по-точно, когато не снимам клипове. Целта ми е, когато записвам клиповете, да влизам в самия сървър, без да съм правил нищо. Примерно днес, в този епизод, примерно, ще стигнем до някъде, до едно място. И другия епизод, като го пусна, аз ще съм на същото място и просто няма да има нищо ново. И всичко това ще го правя на клипове. Ще правим поредица на този Survival. Направим малко пръчки. Така. 20 пръчки. Ще направя... още веднага намерихме Iron, което е хубаво. Правя само една кирка. Така. Ето го ачивмента. Time to mine. Има и колка, което е прекрасно. Аз нормално ще събирам 17 къбълстон. В този епизод, често казано, ще си направя инструменти и ще тръгна на пътешествие за дом. Малко храна. Ще се екипирам, а в следващия епизод, целият епизод, само ще търсим място. Къде да живеем.
Така. 15, 16, 17. В следващия епизод ще има гама задължително, защото сега виждам, че не съм писнал гамата. Така. В то пък и то е едно кол. Добре. Крафтингът ми остана горе. Да взема малко купчета само. Взема малко купчета така. За да скача отгоре. Така, 4 купчета. Ето. Да си направим по-хубавите инструменти. Така. Да направим брадва и меч. Ето имаме кирка. Така. Брадвата. Меча. И ето точно 17 и 8. Се питате за какво? За печка. 1, 2, 3, така, 4. Ето. Искам само да си взема крафтингът. Така. Дих крафтинга. Да изкопая този айрон. С едното айрон ще си направя щит. А с другото сигурно меч. За да мога да я убивам. Да вкарам повече демидж. Да си взема малко храна. Тя ще да изпусна. Тук има кокошки, които ще убия. Така. Ето още кокошки. Добре, спавнахме се байон, в който има кокошки, но няма овце. Така. Ще събера около 8, около 10. Събера 10 пържоли. И трябва да обера тиквите. 7, 8. Ето една, ще вкарам critical. Готово. И последната. Смърт. Готово. Взимам. Ето, поставям печката. Месото. Кол. И едно е такова. О, тук има мина, която трябва да се експлорне. Добре, още кол. Това е хубаво. Така, както казах, в този епизод само ще си направя инструментите, ще се набавя храна и в следващия епизод, който може би ще го кача от други ден. Утре ще си дам малко почивка и ще кача само един епизод, а може и да не качаме нищо. Така. Защото просто, не знам що. Така, да вземем малко манджа. Манджата ще държа в лявата ръка. Добре, байомът е хубав, не е лош за къща. Но лошото е, че трябва да се търся вълна за легло. Утре най-вероятно клипът или ще е на San Andreas Multiplayer, а именно SAMP, или на Euro Truck Simulator. Ще правим поръчка до Берлин. От Мюнхен до Берлин. Нещо такова, може да очаквате. Ето е първата издадена пилешка пържола. По-точно пилешко месо от мен. И пак паднах в скапаната дупка. Добре, няма лошо да падам. Така ще се направя. Да отида да се взема тиквите, защото ще да ги забравя. Така. Обирам тиквите, взимам си останалата манджа и ще приключвам с този епизод. Казах ви, че ще бъде кратък. Сорта на 10 минути. Тиквите, зелето. Даже не се е изпекла. Добре. Нищо чудващо. Ето. Да. И това ще бъде от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Алкоки. Коментирайте, оценявайте и до следващия път. Чао! Да.